Айде, покажи как пълзиш. Как правиш опити за пълзене. Моето момче. Давай. Айде, вдигай до парата. Давай. Така. Почти пропълзя. Само че не си изминал никакво разстояние. Нито напред, нито назад. Това ли е пълзене? Хайде пак. Това е смешно. Давай. Пълзи. Дигай до парата. Да, почти така е. Само че трябва да се пълзи. Добре. Да не ви пречи тази биба. Пробвайте без биба. Може би и заради нея не можете да се научите да пълзите. Искате ли да ви покажа как става? Ей така. Коляното напред. И като бутнете и се получава пълзене. Хайде. Господин Христов, моля ви. Бутнете с дясното коляно. Бутнете, за да се получи пълзене. Не, кракът не отива назад. Хайде, пробвайте. Пробвайте, моля ви. Точно така. Това е пълзене.